Хей хора, аз съм Baby Cooker PG и днес ще играем на игра, която е с колело, като BMW или нещо този род. Значи, ето така ще изключим звукът и ще започнем да играем. Ето ги колелата. Аз си купих този, защото повече ми харесва или нещо. Просто не искам това, защото червеното е много бавен и не мога да играя с него. Затова сега ме вижте какво правя. Значи много съм добра в тази игра. На мен ми е доста интересна. Ето. Не, така е. Само леко не падаме. Но по принцип бихме падали. Всеки отпада. Така както преди малко направихме. Уху, не. Няма проблем. И тук. Хубаво. Ние ще направим една малка поредичка и на тази игра. Спокойно хора, ще се върнем и на Happy Jumps и на Sleepy Pant. Ако имам такава, не знам дали съм качила на Sleepy Pant, мисля, че съм. Нали? Не знам. Ето. И така, сега ще видим клипчето, което направихме. Ето така. Уху! Интересно в тази игра, че не се чуват никакви изговори от мен. Аз съм се чува това, че падам и че карам силно. И на мъничка музика. Да. Хайде. Интересна е играта. Мисля да започнем поредица. Да, ще започнем. Ето хора. Готови сме. Сега правим друго. Препаднахме тук. На мен играта ми харесва. Супер интересна е. Много трепен учам тази игра. И е супер! Тяхте преди малко какъв номер направих. За мен играта е суперска. Надявам се да се чува моя глас. Хей, хора! Ето така. Се приземяваме ние. Да, хора, скоро започва училище, което ще е лошо, защото трябва да учим за входните нива и общо взето да учим. Няма да снимам много често, въпреки че и сега не снимам много често, но все пак, когато се в училище е малко по-различно. Поне за мен няма да върша всички неща. Домашни работи по-точно и учене. Неважно, което всяко момиче ще прави или всяко момиче. Зависи от кой гледа в момента. И пара. Супер. Да. Надявам се да се чува моя глас колкото може. И бум! Не! Добре, не нападнахме. Добре, въртяхме се и стъпихме на крачетата.
точно накрая умряхме. Ето така. Няма да виждаме повече. Просто ще играем. И да. Ако искате от мен Майнкрафт, аз не мога да играя Майнкрафт, защото клипчета, които правя на Майнкрафт, са по 25-30 минутки. Затова не мога да си взема 20 секунди от Mobizen. С тази програма снимам. Тя не ми дава повече от 10-15 минутки. И аз няма какво да правя с тези 10-15 минутки. Затова просто не знам. Но ще играем някакви мини игри, които ще са по 3-4 минутки. Повече не ми дават. Не знам. Не знам защо. Но това е Луруст. Не знам на някой дали и на някой му прави, но на мен не ми прави, което е гадно. Защото не мога да снимам Майнкрафт. Аз обичам Майнкрафт да играя. Да. Ще играем още 2 пъти и ще спрем клипът за днес. И може би по-накрая на деня ще снимам още един клип, който ще не знам на коя игра, но ще видим. Да. Може би ще правя поредичката на Sleepy Punk, не знам, или пък на Happy Jump. Ако направя на Happy Jump, не се чудете от парите, които събрах, но вчера започнах да снимам клип и така не го качих, защото не ми даваше да го кача. Аз събрах 3000, нали, за дъгата, но не съм купила, защото тя е 4000, аз имах само 3. И YouTube не ми даваше да я кача, затова просто ще събра още 1000 и ще играем. Ще скупим дъгата, но епизодът на Happy Jump няма да е толкова голям. Да. Надявам се да чувате музиката, която не е толкова екстра, но все пак се чува, нали? Да, със сигурност. Приземихме се. Супер яко беше с това приземяване. Но падам всеки път. Да. Не. Не умрях. Не знам, като снимам с програмата Mobizen, защо ми засича толкова всички игри, които играя. Надявам се на вас да не ви засича в клипа, защото на мен супер много ми засича и не мога да видя дали умирам. Или от този род нищо. Добре, първата игра свършена, сега втората. Не, мисля, че свърших и двете, но няма значение, играем още една. Тази е последната хора. И спираме да снимем. Така. И... Yes. На мен играта супер много ми харесва. Вчера съм се инсталирала и реших да я правим една поредичка и на нея. И ето правим поредичка и на BMW X или нещо този род. Не знам играта как се казва, но знам, че колата, които в момента използвам, са горе-долу като BMW X. Да. И бум! Не! Умряхме накрая. Всъщност не накрая, но не се приземихме точно. И... приземяване. Добре,
Добре хора, надявам се клипа да ви хареса. Ако е така, не забравяйте да лайкнете клипа и да коментирате отдолу. И чао!